Иван Караджов след втората победа на Черноморец в рамките на месец, тук с 3 на 0. Иване, как се чувстваш? Чувствам се нормално. Щастливи сме, че победихме. Мога да кажа, с една много добра игра. И така, в смисъл, продължаваме напред. Сега утре ще направим ново възстановяване. След това чакаме следващия матч в събота. И така, продължаваме нашата програма. Миналия сезон Черноморец бе припани камък за вас. Този сезон ги побеждавате убедително. На какво се дължи това? И не мога, този матч не си прилича. Както виждате, излезнахме много мотивирани, мобилизирани. За радост поведохме още в началото, което ни улесни матч още повече. Кога ще пазиш вратата си суха? Дай Боже, до края. Мерси.